За нещо друго много интересно. Момче от Видин отглежда чиста, здравословна храна, без никаква химия в нея. Постига го с така наречената аквапоник система, която се състои от комбинирано отглеждане на риби и растения във вода, без да има необходимост от почва. По изграждането на аквапоник системата Петър се запалва от клипчета в интернет и решава да експериментира. Една екосистема, в която рибите и растенията са в непрекъснат баланс помежду си и едните не могат без другите. За целта купува риба, семена за зеленчуци, няколко бидона и за останалото импровизирал сам. Така изгражда своята аквапоник система. Система за отглеждане на растения без грам почва, само с вода и риба. Всичко започва с храненето на самата риба. Всеки ден трябва да се храни под определен грамаж храна, който да съответства на растенията, които ги има в системата. След това водата от рибата се пречиства от големите отпадъци и циркулира към цялата система от растения. Като водата започва да преминава от горе в горното легло, минава през всички растения през това легло и оттам вече се спуска в долното легло, като целта де-факто на това е да мине през повечето растения, за да се пречисти. В аквапоник системата на Петър има 10 тона вода, 150 чарана и място за около 900 растения. Не се използват никакви препарати, защото препаратите, които се използват върху растенията, може да взаимодействат с водата и да убият рибата. А пък препаратите, които се използват примерно за рибата, като лекарства и медикаменти, в същото време може да натровят самите растения. Затова с вредителите върху растенията му се наложило да използва калинки. За събирането им се включило цялото семейство. Развъдиха се, започнаха да си имат ларви, които да ядат самите листни въшки и проблема се премахна доста бързо. В момента Петър отглежда рукола, копър, репички, чери, домати, пипер, ягоди и всякакви видове подправки. Тази аквапоник система се намира на площ на около 40 квадратни метра. Тя спокойно може да захрани целогодишно с риба и биозеленчуци 2-4 членни семейства. Системата може да се построи навсякъде, стига да има вода и електричество. За новините на Ново от Видин, Биляна Борисова.